Над 170 конфискувани автомобила от пияни и дрогирани шофьори вече са предадени на НАП, за да бъдат продадени. Агенцията обяви 5 публични търга, които започват от 15 януари. Какви са автомобилите, които ще бъдат продадени и какво ще се случи с по-скъпите отнети возила, провери Иван Кънчев. 5 месеца след промените в наказателния кодекс, които задължиха съда да отнема автомобилите на доказано пияни и дрогирани шофьори, идва ред на първия публичен търг. На 15 януари в Бургас се отварят офертите за 2 коли. Едната е на повече от 24 години с начална цена 1200 лева, а другата на повече от 27 за 1000 лева. Предложенията се подават предварително. На практика участието на един кандидат купувач в търговете на НАП може да се извърши без да излезете от тази стая. Оказва се, не всички отнети автомобили ще бъдат пускани на търг. Автомобилите, които са в по-добро състояние, за тях има възможност да бъдат използвани от държавата. Така че държавата като собственик първо прави преценка дали даден автомобил няма да послужи за изпълнение на функциите на някое държавно ведомство. Враца е следващият областен град, който обявява за продан 2 коли и 1 мотор. Стари, нови, скъпи, ефтини, какви са тези коли? Всички са стари. Произведени са преди 2000-та година. И докато наддаването за отнетите возила вече започва, все още е рано да се оцени резултатът от мярката, твърди адвокат Людмил Рангелов. След като един човек се е развил до там като участник в движението, който може да си позволи, който изобщо му минава, на когото изобщо му минава презум, че може да шофира след употреба на алкохол и наркотици, тази превенция наистина е доста закъснява. Според адвокат Рангелов, не тежестта на наказанието, а бързината на процеса е ключът към истинската превенция на пътя. Това го няма никъде в цивилизования свят. Едно такова разрешение на този въпрос. Всеки, който управлява моторно превозно средство в това състояние, доколкото трезво разсъждава, той по никакъв начин не се вижда в категорията на извършители на такова пътно-транспортно произшествие. Няма законова пречка човекът, от когото колата е отнета, да се включи в наддаването и да си откупи обратно. За новините на Нова, Иван Кънчев.